Симсонче. На 9000 км корубата е добра, само че на 9000 км гори регулатора с себушона. Сменили сме задния пиньон, за да имаме по-добра максимална скорост. И също така, вече като стане на 9000 имаме малко ръждичка. Дигнали сме с 4 см амортисьора, за да може да водача да стои доста по-високо и по-удобно. И имаме нужда от нови гуми за зимата, понеже е 15 септември. Друго особено няма. А скъсена е пружината на задните накладки. Чао!